Здравейте, хора! Ние сме Ерика и Ида! И днес ще направим един чалендж! Шигичка! Много забавно! Аз не съм шигичката. Така, днес ще снимаме чалендж си да най-накрая Ида отново е тук. Виждате колко е пораснала и голяма вече. Тя не е снимала по нашия канал от супер много време, нали? Да. Няколко години. Няколко години май, наистина. И с нея ще направим Twin Telepathy Milkshake Challenge. Обич за ми, Ерика. Да, може да разберете кога някоя майка снима, вижте рамото на Християна. Ще ме извинявате, но да, това е положението. Мисля, че не е нужно да обясняваме правилата, но все пак ще ги кажем набързо. С Ида имаме по три еднакви продукта пред нас. Едната си затваря очите с ето тези еднорожки. Как се казва тера? Маски за очи. Спане, маски за спане. И другата трябва да отгадне какво е избрала другата. Когато Ивайло го няма, аз не мога да обяснявам. Едната трябва да обясни какво е избрала другата. Да, общо взето трябва да отгадне с телепатия какво е избрала другата. И всяка една това, което е избрала или предположила, си го слага в ето тези купички. Контейнерчета, чаши, нещо. Контейнерчета. Всяка една си ги слага и накрая пие това, което си е избрала, като всъщност ние почти всичко, което си изберем, ще бъде хубаво. Тук няма да има наказания, няма да има прецакани, защото искаме да си направим един готин чалендж, да ни е вкусно, нали така? Да. Да. Освен това, това видео достига до вас благодарение на Ядки Елит, за които ще ви разкажа малко по-късно. Кой ще избира първи да камък, ножица, хартия? Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Вия. Значи аз избирам първа, слагай си. Не сме гледали видеята с това, с триковете на камък-ножица. Ама не спечели. Не можах да го изгледам. И ми ще го гледаш. За другия път бе се чуваш, що ни пада watch time-а. Така, сега избирам първо аз. Избирам си ето това мляко. Ида, махай очите. Махай очите. И... И сега кажи какво според теб съм избрала аз. Моля, какво е сладко. Гледай си твоите, ако гледаш моите. Те са същите. Ами, ако трябва да съм честна, може би сега е избрала това, но по принцип може да е избрала и това. Обаче, за да ме обърка още повече, може да е избрала това, което аз не... Щото... Как ти ли? Та... Тя постоянно си взима сокчетата от дълги. И те това казвам, че избрах. По принцип си права, аз бих избрала това, но в случая избрах това, защото логиката ми каква е. Вътре ще слагаме плодове, вафли, бисквити и какво ли още не. И заради това избрах чистото мляко, за да може да не ми се бие с другите вкусове. Но мисля, че и с ягодката ще стане много вкусно, така че и да, ето давам ти на теб голямото. Сипай си вътре ягодовото мляко. А аз си сипвам нормално прясно мляко. Ти ли си с малкото? Да, съм с малкото. Сега, сори, втори кръг. Аз искам само да попитам, докато нареждаш, защо когато има чалендж без никакви наказания, с супер вкусни неща, аз не участвам. Всеки сам се преценя. Сериозно? Цялото го изпи. Да. Оближи, ако искаш чашата. Междувременно зад кадър, докато Християна подготвя, ние седим и гледаме. Нали, тати? Да? Така, втори кръг, плодове. Още малко здравословно хапване. Така че, и да си слагам сега това нещо и ти посочваш кое си избираш. Добре. Значи я ме познавам много добре. Обаче аз искам да я... Абе, тихо не говори, добре, просто добре, избирай! Добре, готова съм. Така. Специално не съм взела портокали и мандарини, защото тогава знам, че няма да са те със сигурност. По принцип знам, че ти ще избереш банана, за да ти е сладичко и да стане максимално меко и приятно. Въпросът е дали сега си се опитвала да ме подведеш или не си. А, хитрушка е малка. Ерика, това се чуди. Нали? Али, вода е видно! По
по принцип аз мисля, че с кивито ще стане супер свежо и приятно. Обаче ще се доверя на инстинкта си и на това, че Ида иска да има вкусен шейк и ще кажа, че е избрала банан. Добре, права си. Права ли съм? Да. Йей, точка за мен! И сега идвайте си слагаме бананчета в шейкчетата. Ако си ги слагаш едно по едно, ще отнеме доста време, Лено. Ще се омажеш цяло. Трети кръг. Трети кръг, това, което ще си сложим, са бисквитки. Имаме... аз в предния кръг не казах какви плодове имаме, бе. Абе, имахме банани, киви и ял. Да. Тук в случая имаме бисквити с масло, бисквити с шоколад и бисквити с ягодово сладко или малиново, не съм много сигурна. Едно от двете. И сега трябва да избирам аз. И да. Така, избирам ето това. Готово. Окей. Добре, сега яй-яй. Тя се опита да ме обърка в миналия кръг. И сега не знам дали ще продължи. Обаче, тя все пак по принцип предпочита някакви такива, някакви по-полезни, някакви такива. Абе, сестри. Иска да кажеш с майка и да. Да. По-полезни, затова избираш това с конфитюра. То ли е най-полезното? Не, но имам предвид, че... Абе, не. Добре, кое смяташ, че съм избрала? Добре, само имам един въпрос. Ако аз подная, кое си избрала, слагам ли си аз каквото искам или не? Не, слагаш си това, което си мисля, че аз съм избрала. Ама ти сега ще избираш само това, което ти искаш. Ох, добре, да. Накрая, ако имаш много грешки, ще имаш наказание. Добре, добре, ето тези казвам, че си избрала. Тези? Защото са най-здравословни, ли? Не. Не, защото ме идва така. Печелиш. Yes! Сложих си тях. Ама виж сега и да според мен в милкшейка най-яко те ще стоят едно, така че всъщност аз ти помогнах. И да бях предположена. Оп, майк ме си мути. Мале, мирише феноменално. Както някакво зубе. Абе, стигаме. Продължаваме напред със следващия кръг, в който ще трябва да си избираме ядки. И тук е момента да благодарим на Ядки Елит за партньорството ни в това видео. Ядките са неизменна част от нашата трапеза и сме щастливи, че благодарение на Елит можем да празнуваме, че сме заедно. Дали в сладкиш, дали в любимото ястие на децата или просто така в купичка, те са там. Сурови, печени и пържени ядки, сушени плодове, пуканки, барове от ядки и семена. Елит имат за всеки го по нещо. А при нас те присъстват не само по празници, а всеки ден, защото Ивайло буквално е пристрастен към кашуто на Елит. Абсолютно вярно. И аз. Както и Ида. И Ида обикновенно му го изяжда, но това е друго. Да, и аз си го крия най-дай-дай-дай-дай-дай. Да, в един голям прозрачен пакет на високия етаж, между другото. Дето аз не искам. А сега можете да си поръчате празничната турбичка на Ядки Елит, която само през месец декември е на специална промоционална цена и ще ви донесе вкусни ядки и много празнично настроение. Ядки Елит могат също така да се намерят във всяка голяма търговска верига или квартално магазинче. Разбрахте кои са нашите любими ядки, ще се радваме да ни напишете долу в коментарите кои са вашите. И да натепка шутрутия също. Да. Макар че много обичам и шампастък. Има и шампастък, чакай. Не. Аз съм си ги подготвила тук. Така, сега избираш ти. Да. Избрали си? Не сме добре. Добре, сега избираш ти. Въобще не решавам с така. Защо така? Моля, а защо? Моля ти. Избирай от това, което имаш пред теб. Добре, давай. Готова ли си? Да. Не знам дали казахме все пак, чакай да добавя, че имаме фъстък. Тук е пържен, тук е печен. Имаме микс и имаме сурово кашу. Ти избрали вече? Да. По принцип, както вече казахме, любимото не иде е кашу. Обаче тя понеже е една малка хитрушка. Според мен тя много добре знае, че до сега говорихме за това, че да не е любимото и е кашу. И сте ме подвела. И знаете ли какво си мисля аз?
класна. Че розовото пакетче те е привляко. Защото е много така симпатично. И си избрала него. Това ли казваш? Ами... колебая се. Аз имам наяво ми. Розовото ли избра? Питам, това ли казваш? Аз те пробвам сега. Категорично. Категорично решение. Розовото ли избра? Къщото ли избра? Вижте колко е добра. Кое избра едно? Това ли избра? Или това? Айде, айде, ами казвай категорично решение. Категорично казвам, че си избрала това. И не. Да, бе! Това? Честно ли? Да. Точно това, което не съм предположила, че ще избереш. Фъстъка. Фъстъчкова си избра фъстъка. Фъстъчкова, това да си избере. Добре, значи и да и си слага фъстъчки. Аз слагам микс. Искаш ли аз да си го отворя? Mm-hmm. И да ти си го отворя. И после ми е нещо да имам шанс. Пазарлъците почнаха. Ай, готова ли си? Да. И това е много малък. Така, а за мен микс. Какво има в този микс? Опа! Ууу, тук има и такива коковчета, мале, моето са много вкусно. Какво ме прави? И продължаваме към финалния ни кръг, в който ще си избираме шоколад за затапка. Така да е максимално моето, сладичко. Моето любимо. Твоето любимо, то на кое дете не е мое любимо. Сега избираш ти. А не, аз избирам. Дразниш ли ме? Идам много държиш тя да избира, но уви ще избирам аз. И ще си избера. Имаме бял шоколад, имаме млечен шоколад и имаме черен шоколад. Такъв какао. Така, избирам си ето това. Добре, махам ли? Да. Така, първо, понеже аз много им рънгах на яя, аз да съм на този кръц. С шоколадите. Mm-hmm. Но в нашия канал няма нищо нагласено и аз казах, че няма как да стане. Да, и може, не казвам, че е така, но може ти за... нарочно си избрала това. Кое? Това. Така, защо? За да избера и... Не, не знам точно как да го обясня, но как ти сте. Не ти разбирам логиката, Лело, но продължавай. Както и е. Обаче... Не искаш стане? Може да не, не искаш. Видим. Обаче... Може... Ти по принцип, кое би искала да си вземеш? Това! Не? Искам това много ясно. Добре. Я и знай. Според мен... Кое съм избрала според теб аз? Кое е сладкище? Това. Това ли казваш? Да. Печелиш! Това не. Избра! Казах! И да се притесняваше да не би да не познае какво ще избере и да излезе, че не ме познава добре. Лиличката ми. Пък тя ме познава много добре, най-добре. Ерика Ремова. И тебе те обичаме, Ербери. Здрасти! Добре, добавяме си шоколад към шейкчетата. О, мане, това ще не толкова вкусно. Ту ние на тебе ще направим, Лело. Сега като гледа, знам, че ще ти се гледа. Но те знае, че го гледа, но... И той просто не ги гледа. В смисъл, той не гледа видеята. О-о! Просто е... Що ми падат гледанията напоследък? Майко, майко, майко... Не гледа ви като цяло. Ами всъщност, какво? Ние май сме готови. О, майко, майко, как мирише това нещо, просто... О, майко, и твоето е много добро. Майко! Човек, ти това какво помиришеш, просто не мога. Слушай, аз мога дори да не го пия, сам да си го мириша. Шоколада само го миришем. Добре, ами да блендваме, да, айде. Бе, затова сте ме взели тук за кухненски задължения. Оставете по един лайк за завръщането на Ида и пишете в коментарите, ако искате да снимаме и други видеа с нея и кажете какви искате да бъдат те. Айде, жената в къщата носи блендера. Жената с детето. Айде, Ида, първо твоя блендваме, Лело. Готова ли си? Започни слушате. Да. Две, три. Вуаля. Ще използваме чашата от млякото. За, а не искам да го пия така. От блендера? Да. Добре. Ме изчакай ме и мен, може ли? Да. О май го! Помириша го, човек.
Това е грандиозно. Абе, стига яде, бе! Яде и фастъци през цялото време. До! Айде! Мале, е те потресен на шокира. Ей, няма страшно, мамо. О, майко! Между другото, това мириша малко по-добре в интерес, наистина. Що го това ти миришат почти еднакво? Добре. Дай да видя съдържанията, я обърни насам. Не изглежда много добре. Ела да го помиришаш. О, майко! Майко! Е, от моето що отспи, бе? Добро ли е? О, вау! И да наздраве, леле. Феноменално. Това е най-вкусното нещо, което се. Сериозно? Може да се опитаме твоето? Може ли и аз? Добре. Ти прави това на яе. Яде от това на ида. Майко, на ида е грандиозно. Мале, това е велико. Измислиме нещо много. Искаш ли? От моето. Защото там... Тя какво сложи на мен? Значи, моя шейк... Моя шейк има прясно мляко. Бисквити с масло, банан, млечен шоколад и микс от ядки. На Ида шейка има ягодово мляко, бисквити с масло, банан, фъстъци, печени фъстъци и... Млечен шоколад. Мисля, че печените фъстъци са... Защото има и соленичко малко. Да, да, става малко като солт и карамел малко такова. Ябълка ли има? Такова. Не е най-здравословното нещо на света, обаче е адски вкусно. Значи, извинявайте, обаче аз искам да ми малко... правиш такъв. Знам, че вече, не изглежда много представително, защото не знаех, че снимаме. Но искам да кажа, че държа съвсем скоро аз и Антуан да направим един чалендж двамата, в който да ядем, а не да пием. Да, бе, първият чалендж на Тони да е с тебе. Не му е първия. В нашия канал. Ми участвала и друг път във видеата, така че държа да направим едно видео, в което ние да ядем. Добре. Може и вие да направите милкшейк, да видите на вас да... Няма, ние, Туни, ще правим с бургери. Ще е много добро. А, не шоколад, тата, малко си още. Добре, аутро! Ай, искам, вече ми е доварано шейк, такъв. Много вкусно. Ами хора, това беше, мисля, че официално най-вкусният ни чалендж до сега. Надяваме се, че на вас ви е харесал. Ако опитате някакъв подобен шейк, ще се радваме да ни споделите дали на вас ви е бил вкусен. Благодаря на Ида за участието и благодаря на Ядки Елит за партньорството ни в това видео. Ето тук може да се абонирате, ето тук може да гледате предишното ни видео, а тук може да си купите от нашия мърч и нашите книги. Аз съм Християна. Аз съм Ида. Това е Ерика. А ти кой си? Аз съм Ивайло. А ние сме? Алекс Монтира. А ние сме? Айде беги!